Здравейте хора и добре дошли в Need for Speed Carbon. Хей приятели, може да използвате промокод LOGAROV19 за 10% отстъпка на игри, периферия и книги и всякакви други джаджи само в UZON.BG. Така помагате на мен и каналът ми. Окей, има полицай, който току-що мина от тук, надявам се да не ме е видял. Мисля, че не ме е видял. Окей. Ще завие ли? О не, май намали. Окей, полицай, майче. Окей, продължи. Между другото, както забелязвате, ударих един така малко новичък туник на камарото. Не, кой знае колко лудо, но мисля, че става. Схабих доста пари и мисля повече да не го пипам. И котката ми се катери в момента и ще ми бутне фейскама, така че Клео, моля те, слизи оттам. Окей. И да, хора, нека да започваме. Остана ли само едно състезание, което е ей тук и буквално ще... Клео, слизи оттам. Слизи от тук. Окей, момиче, моля те. Хора, котката ни просто... чакай, ела. Катери се и ще ни бутне фейскама. Това наистина не е нагласено, не искам просто да ми е во видеото, просто току-що скочи отгоре. Така, остана ли само един... само едно състезание, хора, и буквално този район ще го вземем и предполагам ще има някакъв бос. Научих доста неща за играта от коментарите ви, by the way, и осъзнах, че играта ми е бъгната. Идва един полицай, но ще опитам да пусна това състезание преди той да дойде. Окей, направихме го. Така. Окей. Както видяхте, нямаше го този маркерът, който е буквално беше невидимо място, на което отидох. И това е защото играта ми е бъгната. След малко ще ви обясня повече за това. Вие през това време погледнете тунинга и ми кажете какво мислите за него като цяло. Бих и максимално най-добрите части, буквално не може да стане по-добра от това. Оправих си контролите в момента да вдигам, пускам нитрото с левият shift. И с X буквално ми е speed breaker, което ще рече, че ще мога да реагирам по-бързо. И също така би трябвало да излизат тези радари на буквално пред нас, както в Mostland. Само, че не излизат, както не излизат този маркер, хора, защото играта е бъгната. И това е защото играя на Windows 10, само че дори да е бъгната, отново съм късметлив, че изобщо съм успял да я подкарам, тъй като има много коментари, лагадов, как успя да подкараш играта на Windows 10. Хора, не знам. Наистина не знам как го направих, просто изтеглих патч 1.4 и изтеглих патч за резолюцията ми, която е нали 1920 на 1080. И играта просто тръгна и както виждате работи с няколко бъга. Като нали няма ги тези маркери, това го няма, някои неща на мапа са объркани, но най-важното е, че играта работи. Така че да, как я подкарах, хора, не знам. Просто напишете Need for Speed Carbon Patch 1.4, инсталирайте го и не знам, опитайте се. На другият ми компютър не тръгна на Windows 10, дори с патч 1.4, така че предполагаме до късмет, смисъл. И да, това е последното състезание. Вау, ей, братле, току-що сложих нов paint job, аре стига, как ме отдра, видяхте ли го как ми такова колата? Би трябва да има някакъв кътсин в момента. Цялата тази територия е наша. И отново хора, благодаря ви за коментарите, благодаря ви за помощта, наистина доста ми помогнахте. Само че в момента нека да видим... Анджи. О, хора, в момента може да предизвикаме Анджи. Трябва да ме биеш в града и след това ще те пробвам на каньона. Окей, хора, нека да пуснем първият ни босс батъл. Ето го тук, той е директно към нас. Тъмън да ви покажа... Нали, вие сте го видяли вече, но в момента тук трябва да има един такъв въртящ маркер. Както си спомняхте, не можах да влезна първия път в тунинг центъра, тъй като този маркер го няма. И да, това е този бъг, който има и още бъгове, by the way. Това тук в момента би трябвало да е синьо, защото е car lot. Ето. How would you like to proceed into the car lot? Car lot е магазина за коли, би трябвало да е с синьо. И да, имам такива някакви малки бъгчета, но играта се играе, така че... Окей, тук трябва да е кръгчето някъде, нека да го нацелим. Всъщност не ми дава в момента. В момента изобщо не ми дава. По-скоро ще го цъкне от тук, тъй като... Нямам идея защо, може би не съм го нацелил, но... Окей. Първият босс батъл, хора. Леле, много ме скефи тунинга, как стана. И да... В предишния епизод каза, че това тя кара Камаро и вие ме поправихте. Dodge Charger е, не е Камаро, нашето е Камаро. Не я виждаме от двигателя.
Тази прилича на демон. Макар че това не е точно двигател. Не знам какво е точно, не разбирам много от коли, много съжалявам, хора. Перфект лаунч, перфект старт, хора, перфектно. Предупредихте ме, че босовете са много по-трудни от босовете в Most Wanted, тъй като там са цели 15, тук са 3 или 4 и да, малко са, така че би трябвало да са тегави, но колата ни е набичена на макс, хора, двигателът ни, всичко е на макс, така че, нали, всичко е, което имаше в магазина. Окей, друго се с шифта много бързо реагираме. Вау, това лице горе е много крипи. Ако не забравя, ще махна, ще преместя фейскама, за да го видите. Така, също така, едно по едно. След малко ще ви кажа другите неща. В момента този спидбрейкър е напълно излишен, просто го правя за да един вид шоу-офф на колата отстрани. Колата изглежда наистина ме кефи и ми е приятно е така да я гледам просто. Мисъл, отстрани, само че тук не е достатъчно рязък за войче да я видим. Окей, нека да се изсилим. Тъй като не искам изведнъж да ми изпревари накрая. Има цели две обиколки. Уху! Оу, вече започнахме да развиваме някакви реални скорости в играта. Просто до сега колите ни бяха много бавни, т.е. колата ни. Повече тунинг, между другото, на тази кола, за тези, които питат, няма да слагам освен визуален. Искам да събирам пари в момента за нова кола, надявам се да вземем нейната кола. Не знам тук дали има такива розови карти и такива неща. Сега ще видим като я победим, разбира се. Защото, нали знаете, няма как да загубиме, хора. Оу, не. И когато го казах, тя малко напредна. Добре, имаме две обиколки, още сме на първата. И ни спревари точно преди финиша, така че те внимавам това да не стане на решителната обиколка. Демек тази в момента. Изпуснах няколко преки пъти, че тук си нямаме крил мембър, който да ни показва, така че трябва ние да се оглеждаме. Оу! Окей, let's go. И отново не успях да използвам спидбрейкъра. Буквално не видях таксито. Такси ли беше? Казах ви, че не го видях дори. Каква кола е? Окей. Анджи, надявам се да се хванеш в това. Добре, не. Отново този крипи поглед. Отново този крипи демонски поглед. Анджи, какво искаш от нас? Ау, как изтрескахме. Как изтрескахме, хора. Добре. Не я изтръчкахме по този начин, ама как си ядосва, леле? Верно, трябва да си преместа фейскама. Няма как да пропуснате. Опа, ще минем от тука. Добре, Анджи. Това път отгоре обаче. О, как си блъсна челно. Добре, за какво гледаш ти как се блъсна? Много си глупава. Ха. Погледна с този поглед и си заби челно. Тук някъде пряко път челно. Уау. Е, тук спидбрейкър си беше наложителен. Айде сега, на ме хитете. Вече сме на 18% в играта, между другото. Видях преди да пусна това състезание. Демек доста бързо напредваме. Е, тук този пряк път, през който трябваше да мина, но тя е без това е доста назад, така че... Окей. Оу, не. Котката ми влезна в гардероба. Надявам се да не мина дупче дрехите. Вие имате ли котка, хора? Някой, ако има котка, може да остави коментар и да каже... Да каже нещо лошо, някаква беля, която котката ме направила. Айде, предизвикваме ви, ще ви лов рак на коментарите. Интересно ми е. Отключихме нов суперчарджер. Окей, нека да продължаваме. Сега сме на каньона. You're gonna need all your skills for the canyon. When you get challenged by a boss, you end up here. The first run, the boss will be in front. Put pressure on him. Be aggressive. Stay right on him all the way down. The closer you follow, the better you'll do. After you reach the end, you race the same road again, but this time, they'll be following you. If they do a better job of staying on you, you lose. Oh yeah, if either car gets passed or falls off the cliff, the race is over. Wow. And keep in mind that the only way to win a canyon duel
tunnels to make it to the bottom of the run. Тук са някакви тегави хора в момента, значи ние ще сме отзад и ще трябва да я следваме, след това тя ще ни следва нас. Това е интересно, това е някакъв нов вид челлендж, до сега не съм... Не знам какво трябва да правя, разбрах само, че трябва да я... Две състезания ще има. Първо ние ще я следваме, след това тя нас. Но как така, смисъл... Ако някой изпадна от каньона, нали race over? Race over, game over, race over, ля-ля-ля-ля. Walker of over, ля-ля, не е. Окей. Опа. Опа. Окей, Анджи. You're done. Окей, мисля, че ти си done. Окей. Нямам се да не фейлам и да успея да разбера какво точно да правя от първия път. Добре, значи просто трябва да... Аха, значи не трябва да се отдалечаваме от някакви метри, значи трябва да караме доста плавно. В момента най-вероятно няма начин да я изпреварим. Просто трябва да я следваме и да караме добре. Нямаме нитро в момента, нямаме и speed breaker, хора. Значи това е тест колко добре караме. Окей. Това ще е яко, тъй като няма някакви нали, помощи, нито крил мембери, нито speed breakers. Нитрото тук най-много да ни прецака. Това е много забавно, това е интересно, харесва ми, приятно ми е и така да карам. Вече сме на 40%, не кой знае колко. Мога ли да опитам да избутам някакси от... О не, като го казах, това ще аз да изхвърча. На 50% сме. Офак, отдалечаваме си хора, отдалечим ли се с 100 метра губим, майче. Мисля, че е 100 метра, да. Може и по-малко. Вау, хора, напечено е доста. Напечено е в този момент, котката ми отива към фейскама. Ако камерата ми падне, знаете ли ще оставя, така, ако камерата ми падне, падне. Или ще е камерата, или ще съм аз от каньона. Не, Клео, моля те, не там. Окей, върна се. Така, ами окей. Финиширахме живи и здрави. Сега нека тя да ни следва нас. Кефиме тази трайбъл музика, която е просто. Чъка. Някакви такива флейти, индиански, не знам. Окей, мапа майче е същия. Можем ли някакси да я залужим и да изхвърчи, но не вярвам. Мисля, че ако ни изпревари, директно губим. Трябва да си пазим позицията. О, не, тръгнах да засилвам и си казах, хей, ще използвам спидбрейкъра. И тогава бях... Лаганов, никакъв спидбрейкър, бейби! Покажи скилът си. Мисля, че пейнт джоба, който съм сложил на колата ни, символизира сякаш опасност и така, нещо като предупреждение, хей, не се състезавай с мене. Danger zone. Ей така, ще загубиш. Макар че яко се получи. Имаше даже пейнт джобове с котки, с кучета и с някакви такива личица на животни, само че бяха заключени. Леле хора, за малко ни беше. За малко ни беше. Да ни изпревари. И инста губиме. Леле, много е готино. Така. Окей, хора. Анджи победена. Но дали ще има нещо повече? Или е това само? Oh, you have unlocked Dodge Charger. Окей, хора, отключихме нейната кола, обаче това значи ли, че сме я взели или просто сме отключили в магазина? Предполагам, в магазина сме отключили. Но ще бъде яко, ако я вземем. Звукът на слушалките ми пръщи и ще чуя дали това не е от играта. Надявам се да не е от играта. Надявам се при вас да е окей звука. Просто слушалките ми се развалят, което е лошо. Не, защото нямам още 3 чифта, защото този микрофон е много добър. Окей, хора! Добре. Cash bonus getting out of jail extra and the pink slip, хора. Окей, значи можем да спечелим, само че тук е малко по-тегъл да вземем колата и тъй като както виждате има 4. И много ми се иска да взема колата и ще заложа на номер 3. Pink slip, baby. Pink slip, моля те, pink. Добре. Първата.
Pink slip. Искам pink slip. Розова картичка, розова картичка. Моля те, розова картичка. Къде го пише? Pink slip to Боскар, хора. Взехме колата и взехме колата и бейби. Yes, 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 yes. Окей. Добре, хора. Окей, точно си ядосвай, защото просто исках да... Исках нови коли. И в момента ще направя, може би... Ще покарам още малко с тази кола. Може би ще отида до място, на което трябва и след това ще вземем от гаража новата ни кола. Тъй като просто тази я направих доста готино и ми се цъка още малко с нея. Само че мисля, че изпуснахме пряката, да. Не, къде точно трябва да отидем? Мисля, че нямаме мап в момента, хора. Не мога да си отворя мапа. Не, няма мап, окей. Значи дори да искаме в момента не мога да сменя колата, трябва да карам просто до там. Мисля, че това е новата зона, новият район, в който сме. Сигурно ще се запознавам с новия бос или... Най-вероятно ще има видео за него. Тук наляво ли сме, окей? Окей, тук вече имаме... екстрите ни. Ора. Хо-хо-хо, иска да се забия в него с... спидбрейкърчето. Добре. Ахо, запознахме се с някакъв нов крю мембър, някакъв блокър. Добре, блокър да мек ще спира опонентите ни един вид, ще застава пред тях, ще ги блокира като барикада. Това е специалното му абилити. Вау, колите карат като пяни тук, поне имат готини рефлекси. Значи в момента ще се видим с този крю мембър. Явно ще уволним някой, ето го и него. Well, well, well. Nice of you to show. Ставай, Вин Дизел. I know you're looking to clear your rep, and you're gonna need some help in order to do that. It's just the race, the night you took off, there was something seriously out of whack. I was there too. I showed up at the line just to check things out. Everyone was talking about you. Всички говориха за теб. А това е... Then the 5-0 were everywhere. Това е когато са ни арестували, хора. Когато сме карали Тойотата Супра още. Then I see the alley's clear. He lets you go, then shuts it up. And the guy driving, he's got a badge on his belt. Opa. Bottom line is, the heat had an agenda, and you took the fall. That's all there is to it. Thing is, I can see him coming a mile away. Not only will I block him in, but I can mix it up with him too. Аха, значи този... Ха-ха-ха-ха-ха. Ние са много яки интрата между другото. И песента също е много яка. Добре. Добре, ами значи този хора може да... Ще получаваме по-малко един вид внимание от полицаите. Той ще забавя полицаите, така че... И ще получаваме повече пари на всяко състезание. Ами нека да го изпробвам, искам да изпробвам всеки един, така че... I really want to hire... Да, ще го нема. Не пише fire, нали? Няма да го уволним. Добре, взимаме го този. Така, видяхме му видеото вече. Окей. Нека сега да минем, може би... Бам, окей, окей. Ами ще направя едно състезание с тази кола, след това ще вземем новата кола и може би ще я тунинговаме, ако се налага. Така, ето ги новите зони, имаме три тук. Така, обиколки. Имаме ли някой дрифт, хора? Така, дрифт нямаме за сега. Ау, тук има нещо. Какво е това? Race Wars? Какво точно е това? Може би ще го оставя за... По-натам искам първо да видя какво е, тъй като е 15 км. Окей, нека да ги минем тези. Тоест 15 не е много, това е 12. Окей, окей, ще мина и този спринт просто. Просто ще се телепортирам до там, тъй като има доста каране и... Цялата игра е с каране на коли, така че... Добре, тук вече са с по-нови коли. Опа, хора, Порше! Трябва и ние да дигнем малко лево, защото скоро ще започнат да ни... Издухват, бейби! Окей. Искам предизвикателство, нека да видим. Хора, всички са с Поршета тук, какво става? В миналите състезания всички бяха с... Крайслери, в момента са с Поршета, което е малко плашещо. Добре. Уау, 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 хора, крил мембъра ни се преобърна, видяхте ли го това, о боже?
Братленце, за какво те наех? Направо ще увърна от началото и ще се викна тоя първия пичага. Еха, тук вече са бързи доста. Третият епизод е и вече е по-трудно, отколкото номер едно в черния списък на Most Wanted. Тая игра определено е по-тегава. Между другото е много по-кратка. Знаете ли, че тази игра е на 50% по-кратка от Most Wanted? Колко пи да бях в Most Wanted? Мисля, че 18 или 17. Наистина е пън. Може и 20 да са били тук, сигурно ще са 10. Зависимо с колко дълги са. Само, че в момента ме спукват хора. В момента ме разбиват от всякъде. Окей, ще активирам блокъра. Нека да отиде пред тях и да опита да ги блокира тия двамата, защото не виждам как ще печела. На 50% сме. Ето го, засили се. Братле, ме блокирай, мене блокирай ги тях, моля те. Аре, давай. Добре, ще дам секунда, братле, обаче не остава много време от състезанието, така че... Наистина искам да спечела. Мисля, ще блокира единия. О, не, защо го изпуснах този пряк път? Тук буквално имаше шанс да ги бия. Това е някаква предина да взема. Чек. 75% хора. Става много трудно. Ще трябва или нова кола, или просто този чарджер. Се надявам да е някакси доста по-бърз от тази, защото... Вау! Аре, братле, нали ще ги блокираш? Аре, стига да е. Мисля, че са направили някакъв заговор мен да ме блокират. Какво мислите? Еми, хора, не може винаги да печелим. Какво да кажа? Бам! Така ви се пада. Окей, ами нека да минаваме, да минем през гаража, да вземем новата кола или поне да видим колко е бърза. Идем to safe house, нека да видим. Така. Customization, car select. Окей. Оу, съвсем малко по-бърза е, само набира по-бавно, но топ спида е доста по-добър. Хора, тази кола е доста по-добра. Знаете ли, ще я взема и директно ще я къстамайзна. Само че не на външен вид, ами просто ще... сложа максимално перформанс, най-добрите части, които имаме. О, явно ние за всяка кола отключваме по-отделно частите, тъй като аз имам продвигател на камарото. Аха, значи за всяка кола са отделни частите. Добре. Явно нищо не сме отключили, трябва да състезаваме с... Аха, схващам го. Добре, тук няма нищо. Ами добре. Окей, нека да я пробваме, значи. World map просто ще пусна някое. На кое ни биха? Ей, на това ни биха, нали? Да. Checkpoint, ами... Дали да покараме? Не, за време по-скоро не. Ей, този speed trap. 4 км, не кой знае колко. Нека да видим дали ще се справим тук. Вау, какво беше това, видяхте ли? Синият ад, ако се сещате за кой говоря. Само, че тук ще е тъмно сивият. Окей, тази кола изглежда по-яко, майдове. Изглежда доста по-яко. Само, че трябва да махна лепенките, защото репрезентват нейната банда, а ние не сме от нейната банда. Не, какво направих, де? Защо го направих това? Окей, кажи ми, че съм първи. Опси. Извинявай, братле. О, този имаш яка кола. Ей, тук, ей, тук ги правиме. 235, найс. Ей, трябваше този динозавър да им бутна. Нищо. Ние пак ги вориме с някакви... Е, добре ли, братле, добре, разбирам, че си блокър, обаче не блоква и мене.
поради някаква причина съм първи все още. След това нелепо каране. Нитро, 3, 2, 1. Е, добре, да. Окей, започвам да усещам колата вече. Добре, добре, добре. That is it, babe. О, хора, не видях какво отключихме, нищо. Нека да цъкнем още едно състезание. О! Еха, какъв този зелен... Хора, Grove Street! Grove Street for life, you know how we do it. Чух си в града, сега искам да се разкараш. Не, братле, мисля да не мърдем от тука. Това е новия бос. Бушидо. Кенджи. Хора, колата му е много яка и стилът му с това зелено доста ми харесва. Не знаех, че ще го кажа. Анджи беше много гнусна, но този ми харесва. Отключихме a bunch of new races around town. Ами нека да дрифт, може би ще мине един дрифт в края на видеото или пък два. Добре, нека да минем и този спринт. Нека да минем един спринт и може би след този спринт ще минем един-два дрифта. Е така, тъй като ми се играе дрифта и има още нещо към дрифта, което ще ви кажа след малко. Така, чакайте, какво? О, това е състезание по каньона. Кажи ми, че е състезание по каньона. Опа, май някой ще хвърчи. И па няма да съм аз. Добре. И перфект лаунч. Добре, да не стана, но айде другия път. Пичове, пичове, искам аз да съм първи, защото не ви вярвам. Някой ще ме засече и ще изхвърча. Е така стана заразил. Окей. Хора, най-готино ми е по каньона да карам. Това са ми най-яките състезания. Значи, направо ще ги избирам за видеята само по каньона и тези в града ще ги минавам, примерно като не снимам, ако има много повтарящи се, тъй като понякога просто се повтарят. Но може би ще няма да скипвам състезания, тъй като играта е кратка. Вече сме на... може би сме на 30% е така. Така че, преди да е писнала на който идея, ние ще сме превъртяли. Не виждам обаче място, от което може да изхвърчи човек. Може би тъй като това са първите ни каньон спринтове, още няма такива danger зони, опасни зони. Хора там сигурно ще има. Ей, тук ще се завъртам много яко, гледайте. Добре ден, добре ден. Представих си го малко по-различно, съжалявам. Надявам се да сте ме разбрали. Много е готино като се върте на завоите, особено на каньона. Обаче като се получи, разбира се, да не винаги. После като вземе бързите коли, ще видите. Като ни гома някой Мерцедес или някоя маздичка е така RX. Седмица ли там, коя беше тази готината. Като вземе на този Кенджи или какъв беше. Зелената кола. Добре де, добре де, добре де. Между другото, липсват ми състезания, гонитбите с полицаи. Тук са много така рядки, като че ли няма баунти, няма, нали, репутация и... Да. Какво отключихме? Трансмишънс, окей, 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 добре, добре. Така. Опа. You got it, kid. I always said you did. Now the others are starting to believe too. Don't give up now, you're close. Близо си, не се отказвай. Другите започнаха дори да го вярват за теб. Окей, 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 хора. Този е наш човек, подкрепя ни. Нека да минем още едно състезание,
Само че се чудя кое нека не е в този район този път, може би. Може би някое по-кратичко е така, кое да бъде. 11 км и 1. Чекпоинт. Няма ли нещо, което не сме някакво, някакъв нов стил? Не, няма. Айде, едно за време или... Знаете ли, айде да видим какво е това тук по-скоро. Сигурно е за време, но искам просто да го видя какво точно е, тъй като е нещо ново. Надявам се да не е нещо, което се повтаря. Вау, тук май са повече коли. На каньона ми хареса, че крил мембърът ни не е с нас, между другото. А това пък какво е сега? Добре, явно е просто с повече човека. Тук сме 12 човека, хора. Вау, и нямаме помощник. Е, това вече ще е готино. Леле, това е като някакво такова професионално състезание. И мапа си е някакъв такъв изчистен, по-широк. Сякаш, леле, тук нещата са сериозни вече. Чакайте, пичове, на къде се забързли? Още нитрото не съм си пуснал. Чакайте малко, бе. Така. Опа. Първия, как се казва първия? Алекс. Третия, Суки, Гибсън, Скуик, Лия. Имаме и момиче. Кван. Добре, да изпуснах ги, един май го изпуснах. Нещо с Д е майче. Той е последен. А не, Бъни, имаме Бъни, хора. Зайкът. Опа, 270 хора. С минуто дигахме 222 или 223. Но тук без никакъв тунинг 270, което е доста добре. Ето само, че там не ми харесва как ми се сили отпред. Ще трябва да се оглеждам за пряк път, за да го вземем, тъй като явно и неговият топ спид е доста голям. Тая игра е много по-трудна от Most Wanted, бе. Един приятел, който видя, че играе по рейдсата, ми каза: ей, братле, играх като малък тая игра, мога да ти кажа, че по-натам става невъзможно трудна. И аз бях: ха, стига глупости, бе, обаче наистина е доста трудна. Аз ако съм я играл като малък тази игра, сигурно дори до тук най-вероятно съм нямал да мога да стигна, тъй като не успях да превъртя Most Wanted тогава. Камо ли това? Сега ми е трудно пък. Окей, това беше добро, това беше гладичко така. Тук пряко път тече. Содоледи! Е, жалко. О, бейби. О, бейби. О, бейби. Добре. Нека да не се излагаме на втората обиколка. Окей, спирам с спидбрейкър определено. Няма да използвам спидбрейкър тук, освен ако не е наложително. Забелязахте ли, че няма трафик, между другото? Те ли са непосредствено зад мен? Един топ спид. 260. Всъщност 270. 272. 273 хора е топ спида на тази кола. Буквално с 50 повече от миналата. Което е мега много. А видяхте барчето колко беше малко? Само е толкова повече беше. Аз си казах: хей, то май няма разлика. Обаче, фу, майче няма разлика. Има и то доста голяма. Само че чакайте, тези 222 км мисля, че са били преди тунинга, така че
Така че не са толкова. Моя грешка. Аз се тунинговах след това. Може би, но пак, поне с 20 км по-бързо. Не, този е точно зад мене. О, не, леле. Не, човек, моля те, не пред финиша е така. Не, няма да ти дам, няма да ти дам, няма да ти дам. Ух, това беше. То още е. Лекак поднася, в момент съм с гумите за грип. Окей, гарен завой, тук спидбрейкър, че. Не, защо? Спидбрейкъра не ми се активира. Сулоле ли? Не. А. Добре. Правиме го. 10 000 взимаме, найс, и това беше доста беше тегаво, хора, смисъл. Е така, нека да видим на колко процента сме всъщност. В момента сме на колко процента от играта трябва да излезне в сейф хауса, да погледнем. А, то ни списа там долу. 26%. Всъщност, добре, мисля, че сме на повече, но... Окей, хора, ще мине едно дрифт състезание, само че в момента за дрифт състезанието специално искам да използвам тази кола, тъй като за нея имам повече отключени части. И отново, нали, благодарение на вас, вие ми казахте, че ако сменя гумите от към грип за дрифт, нали, грип, захват и дрифт, нали, хлъзгане, разбира се, очевидно ще е по-добре. Не знаех, не мисля, първоначално си мисля, че няма да има голяма разлика, но тъй като всички ми го препоръчахте, просто бях, няма как да не ги смена, така че нека да сменим гумите. Нали ще вземем про пакета, само че ще го сменим, ето го, грип, баланс и дрифт. Ще го сложим за дрифт и ще видим как ще се представи така. Окей, спирачки, отключили сме даже нови неща за тази кола, но... Но няма да тунингам, тъй като искам да си пазя парите или за нова кола, или за чарджера. Така че... само че знаете ли, че аз не ги сложих, майче. Не съм сигурен, просто за всеки случай отново ще цъкна. Така, да, не съм ги сложил. Окей. Окей, вече са сложени. Така, нека отиваме към дрифта и да видим дали ще е по-добре с тези гуми. Би трябвало, разбира се, да е по-добре. Ще мина просто ей така два дрифта, ако има два. Имаме един дрифт. Тук. Имаме ли още някой дрифт, за да от сега се подготвя просто да знам къде е. О, имаме още един дрифт, окей. Добре, ами нека да имам тези два дрифта, ще започна с сей този тук синият. 4,7 км, добре. Не, кой знае колко дълъг. Така... Много кътсин, кефме като има кътсинове. Еха, колко красиви водопади. Дали ще сме сами отново или... Да, сами сме, добре. Окей, нека да имам новите гуми. Контролът трябва да е малко по-добър. Исках да пробвам дали има спидбрейкър, но явно няма. Колата ни в момента е много по-бърза от последния дрифт, който карах и трябва малко да изсвикна. И тази писта е малко по-опа, много зле се представям за сега. Колата определено се върти повече. Само че трябва да изсвикна малко, както знаете и първия път, така ми трябваше малко. Оп. Няма да хвърчиме. Имаше доста съвети относно дрифта, нали, пускай гъста, такива работи. Опитвам всичко да приложа, но... Аз съм си аз просто и... Колко ти да опитвам, окей, тук се получи, by the way. Да, хора, като пускам гъста, определено става по-добре. Само че в момента буквално спряхме, можеше да продължим този целият завой. Трети сме. С много ли ни водят? Не. Са си го. О, гледай какъв слайд, буквално е така, удрах спойлера, ей! Не! Не, бе, брат!
И сме на първо място. Найс. Добре, добре, добре. Тук го усрахме. И тук го усрахме, обаче е и тука. Тук го пропуснахме. Кефме като буквално удираме спойлера и така и не го фейлваме, или като удираме е тази ограда, много е приятно. Като просто хвърчи оградата, обаче ние не хвърчим надолу с нея. Ето го направих. Ето. Не! Нищо не направих! Поне е забавно, поне е забавно, това е най-важното, не искам да се компитвам. Чао, градке! Бай-бай! Ексайтнах се и съм до... като се ексайтна и съм до тука, хора. Ексайтна ли се? Почвам да не мисля толкова. Хора, съжалявам, надявам се сега на другото състезание да го взема по-добре като цялото. Добре, помислих, че просто ще спра така на финиша и няма да финиширам, и това беше the ultimate fail. 15 бона, вау, и нови гуми. Добре, сега ще можем да сложим и на чарджера гуми за дрифт. Окей. Тази територика тук вече. Така, окей, ми нека да минем и другия дрифт, който е в точно тази територия. Еха, още един катсин. О, не, отново ли тези? А това са други. So, how long did it take you to spend all that money you took from me? Епа, си те гъвняците, братле, моля те, дигам си ръцете, не ме би. Това е някакъв... някаква нова територия. Я да го видим този. Гаден фейс, гадна музика. Ужас. Фреш, не си фреш. По-скоро си ротен, изгнил, братле. Братле. Уф. Хора, е така... окей, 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 няма да коментирам, няма да коментирам, добре. Отключихме още повече състезания. Ами, нека да минеме този дрифт. Къде беше той? Дрифт, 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 дрифт. Окей, окей, ей този дрифт, хора. Ей този дрифт. Така. Yes! Jump to event! Окей, добре. Вау! Този път не сме на каньон. Това е нещо по-различно. А като, това е Nitro Speed Underground 2 стая. Воу, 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 тук хора, тук се върти много повече. Това ме кара да си взема грип гумите направо, бе. Вау, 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 какво е това, бе? Абе, тук, ама те тук с тия са много тегави. Тук трябва яко да се въртиме, тук трябва яко въртеш. Тук трябва само да се въртим без да спираме явно. Окей, ще питам да засила е тук някакси. И... добре, точно почвам да му свикам на каньона и тук е много по-различно, е така. Ей, това ме е целта буквално. Ей, това ме е цаката. Оп, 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 оп. Леле, зви ми се свят, зви ми се свят направо. Представете си сега да се блъснеме. 2000 почти ще направим по 6. По 7. 12 000 отведнъж и просто ги издухахме. С колко ги водим? Само с 2000, окей. Okay. Сега не сме никъде, така че трябва да още 5 пъти поне такъв дрифт да направим. О, да. Дай му, батко! Спид бонус, спид бонус, обаче аз не мога да засиля, хора. Ще питам да се засиля, by the way. Е така и с някаква е такава скорост да... Опа, не сме първи, не сме първи. Добре, трябва да правим комбота. Просто ще се въртя, е така. Просто ще се въртя. Защото това просто някакво въртене, е така. Не е точно дрифт, както аз си го представям. Тоест дрифт, е, но...
Това на каньона е много по-яко. Това на каньона ми е по-интересно. Макар че това е забавно. Стига да не съм последен. Окей, ако не сме бързи, дайте поне да сме до стената, но... Леле... Хора са 17 000 ни водят. Ами, както казах, не винаги печелим, така че тук отново ще загубим в момента, но поне ще се науча е така и може би на другия такъв дрифт. Може би тогава вече ще ги разбиеме. Така. Не, мен наистина ми се зави свят, мен ми се зави свят буквално. Това дори не е толкова приятно. И ако ще да има коли около мене, които да се въртят като underground. Трябваше да го направят като underground drift тука. На каньона си е много готина, ама... Тука това нещо ми е много аркадно. Еми хора, последни. Последни. Какво да се прави? Добре. Чакай, ама се съм финиширал. Фейл. Епик фейл, хора. Епик фейл е така. Така. Атакуват ни територията. Ами, добре, това ще го мина явно сега, но като цяло хора, ще спирам този епизод тук. Надявам се да ви е бил интересен. Между другото, може да ми напишете коментар от сорта на какво искате да гледате повече в играта и нали, разбира се, ако направя нещо правилно, може да ми напишете, но ако не ви занимава, надейте, ниско не ви занимавам и аз. Да. Единственото нещо, което искам да направя е да ви забавлявам, така че надявам се това да е било така и ще се видим в следващия клип. А до тогава, както винаги, peace out, чао!